Здравейте, скъпи приятели! Как сте? Какво ви е? За мен? Какво ви е на душата? Да ви кажа добро утро или лека нощ? Аз съм от нощните птици, които забелязвам, че съм в творческа фаза, когато е нощно време. Всички спят, не звъни телефона, насякъде е тихо. Чувам само часовника и си чувствам, вау, аз съм в ресурс. Нещата, които съм ги премислила през деня, които са ми минавали през главата, някак си като че ли на вечерно време ми се филтрират и виждам как ще започна утрешния ден. Едно ме е хубаво на душата. Всъщност, имам едно много хубаво обяснение за това, защо ми е хубаво на душата. Ще стана от близо 4 години от как следя Академия Щастлив живот и великолепната Стояна Нацева, която буквално преобърна живота ми. Беше 2019, когато татко светла му памет стана ангелче. Тогава аз и брат ми, доколкото разбирахме, доколкото можехме, направихме най-доброто. Той летя от Ирландия, аз от Австрия. И в един момент бяхме в ступор. Спря времето. Ни назад, ни напред. И в един момент не знаехме какво да правим. И тогава, по някакво чудо, сигурно ще е чудо или в живота никой не стават случайни нещата, ми попадна на Стояна Нацева видеото за Ho'oponopono. И колко пъти съм излизала от къщи и е така. Вие ме знаете, аз живея 26 години вече в Австрия. Излизам от къщи така от Бургенланд в посока Штайрмарк. Зад къщата има на много хубава пътека. Всичко около нас е равно тепсия. Малка рекичка и така. Дни наред, часове наред съм ходила в тая посока да гледам течащата вода и да слушам Ho'oponopono с гласа на Стояна Нацева. За мен тя е богиня. Имам към този човек някакво много, много дълбоко вътрешно душевно чувство на благодарност, на признание, на ключ към живота, на чудоденица. Боже! Много се вълнувам. И е така, явно лека по лека съм си позалепила душата. Явно лека по лека се понамерихме с брат ми. Колкото повече време минава, толкова повече се научаваме да се обичаме, да се подкрепяме, да се разбираме. Безусловно да се обичаме. И така в един момент, както аз, като всички останали от нас, взех лека по лека да гледам на цялата академия, всичките видеа. Естествено, първо тия, които са гратис. После, не знам, мисля, че беше 2021 или 2022, минах NLP 6. Два пъти купувах чакра хилинг, ретрит. Бях изключително впечатлена. Тая мъдро за чакрите толкова ме впечатли, че и двата пъти цялото видео, което цялата наука, която я слушах, буквално съм направила. Буквално всичко го записах. Буквално абсолютно цялото видео изключително много ме развълнува. После 22-23 се включих във VIP групата. И тая година пак съм във VIP групата. Сега осъзнавам, че аз от едното малко грозното патенце, което нито някой толкова да му забелязваше, нито някой толкова да бях фактор, нито толкова да се обичах или ценях, или е така толкова много да се чувствах значима. Изведнъж от малкото такова патенце станах белия лебед. Едно ми стана хубаво на душата. Простих се с татко, заобичах повече майка ми, приех е такава каквато е. И усетих, че сега, днеска на практиката, от VIP групата, в един момент усетих, Боже, аз съм в такъв невероятен поток. На мен ми е толкова хубаво на душата. Аз като минах и всичките фази на малко дете, обидено, на бушуващ тинейджер, на жертва, абсолютно всичките фази ги минах и в един момент осъзнах колко е хубаво човек да живее мъдро, спокойно, равно, без особени възходи, без особени падения. Ей така, дантелено, благодарение на Академия Щастлив живот и великолепната богиня Стояна Нацева. Просто за мен има живот преди и след това. Не мога да се спомня как, не искам да се спомням как съм живяла на тъмно неосъзната. От колко неща са ми хапали душата. На колко неща съм била обидена и съм губила енергия, чувства, мисли, които за днеска, в този ден не ги виждам, не ги чувам, не ги забелязвам. И точно защото миналата година минах коучинг, основи на коучинга точно така, и видях какви изключителни личности идват. Личности. Личен. Лично. Лична мома. Личен ерген. И видях какви изключителни, великолепни хора има в тая група, в VIP-а. В коучинга станаха изключителни приятелства. В началото се чудех как така стават приятелства, от какво? Нали? Ние сме само студенти. Да, стават вълшебни приятелства. Да, стават такива прекрасни, магични моменти, които просто и човек в тая академия, чувството, че 100 човек се познавам от 100 години.
С огромна благодарност изучих коучинга, основи на коучинга. Още не беше свършил коучинга, вече скочих в следващия курс. Коучинг школа за родителите. И там осъзнах толкова неща. Исках да си докажа, че за сина ми съм направила най-доброто и съм го възпитала хубаво. И да, благодарна съм от себе си. И да, уверена съм, че съм дала наистина хубавото, защото най-доброто, защото наистина това е великолепен, прекрасен човек. Но на мен исках да поработя още за отношенията ми с моето либе, да видя защо там скърца. И си обясних детските рани, че ние сме се дърпали по детските рани, както аз, така и той. Придърпали. И откак аз станах друг човек, станаха ни отношенията ни такива хубави, мазни, вълшебни, достойни, влюбени. И осъзнавам Стояна, както ни учи, смисъла на системата. Че когато аз си влезна в моята система и се приемам, обичам, отдам на майка ми, на баща ми чест, не се бъркам в живота на сина ми, който е вече 24 годишен, изведнъж стават такива прекрасни отношенията с ливето. Магично е. Магично е. И сега съм на половината на тренерската академия. Преди 2-3 седмици ходих да пазаря и усещам как хората, придърпвам хора и са все по-любезни, все по-учтиви с хората. Дали в момента, в който застана на опашка, им си мисля, благославям те, да ти е хубаво, да си щастлив, да си намериш звездичката. И човека се обръща към мен и ми казва, минете напред. Казвам, благодаря, аз имам време. Та откак съм в тренерската академия, все още повече отворих крила и още повече набирам скорост и още по-високо летя. И се очудих с какво достоинство самочувствие казах, аз съм коуч, аз съм треньор, аз съм човека, който в най-тъмният момент, когато не ти виждат пред очите и душата ти е тъмно и сърцето ти е студено, аз съм тази, дето ще отвори очите, ще стопля сърцето, ще кажа как да тръгнеш. Ще ти задам правилния въпрос, защото аз имах щастието от великолепни личности да се учите те да ми задават този същия въпрос. Да ми отворят очите. Много се вълнувам, защото съм безкрайно благодарна. Настояна. Божествена. На Поли, на Криси, на Жени. И сега пак продължавам от вчера новия следващия курс. Аз съм всемогъщ. Пожелавам ви много сълзи на щастие, много сълзи на осъзнатост, високи полети. И ви благославям. Хубавко да ви е.